Турнето "Тук сме" с Баш Бенд е вече към края си. Яни, разкажи малко повече. Стана последната дата, последния концерт, който е в София, във Военен клуб на 30 ноември. Залата е почти пълна. За мое огромно щастие, за наше, с Баш Бенд и всички музиканти от него. Сашко, нашия син с Венко, също участва като един виден дайреджия. Така че много е вълнуващо. Хората са толкова отзивчиви навсякъде. Много топла публика имаме в България. Просто българите са благодат за един изпълнител. С това турне всъщност представяш новия си албум, който ще излезе в началото на годината. С какво ще ни изненадаш? Да, предстои албума да излезе следващата година, може би и двоен, защото песните са много. Също така има и обработки на наши песни от нашата съкровищница, на, както се казва, на естрадната ни музика и на обработки на народни песни. Без това няма как да мине. Под какво има ще бъде албумът? Тук сме. Няма как, това е турнето, това е и албума, така ще се казва "Тук сме". Понеже пътувате вече толкова дълго време заедно, успяхте ли да станете семейство? Направо си знаем и кътните зъби вече с момчетата. Има доста хора, които се крият зад кадър, ако мога така да се изразя, и без които нямаше как тези концерти да се състоят. Помощ получаваме, много приятели направихме по пътя си и създадохме и продължаваме да създаваме до степен до такава, че готвим сега в момента, докато сме тук, разговаряме и сме на среща с нашия организатор Мартин Балтаджиев за следващата година за новото турне. Преди да излизаш на сцената, имаш ли някакъв ритуал или да правиш нещо за късмет? Нищо не правя, нямам суеверие, защото това е суеверие. Имаш ли суеверие, означава, че си нещастен, защото ако забравиш, можеш да се настроиш, докато излизаш на сцената. Оле, не си направих тотем или каквото и да е, и да се провали всичко без въобще да е имало смисъл да го мислим. Така че аз на такива неща не вярвам. Отпускам се, каквото има да става, пък аз давам всичко от себе си. Това е, което правя. Как избираш подаръците за най-близките си хора? Вече сме практични, горе-долу знам кой от какво има нужда. Гледам да подарявам неща, които знам, че в момента, да кажем, на някой му е щупен, примерно телевизор или радиото, няма значение. Разпитвам предварително, правя си анкета, кой какво му трябва, съвсем непреднамерено в кавички, и така гледам да зарадвам някой, ако пък е просто за жест, не знам, аз имам и подкасти, виждам разни неща за самите хора. Повечето хора, които го гледат, знаят, че мога да виждам аурите на хората, техните интереси до голяма степен и така нататък, и това много ми помага също.